Благодаря ви. Признавам, че беше хитър ход да имате клипче на края. То, колкото и да се приближавам, нямаше да се усети. Преди да преминем към по-трудната част, има ли въпроси? Някакви? Благодаря. Разбрах какво представлява компанията. Вече ще знам за бъдеще. Благодаря ви много. По-трудна част, защото много по-трудно е да се вземе думата от преподавател. Но специално първият преподавател е много дисциплиниран, така че заповядайте, професор Цанова. Благодаря. Аз благодаря на всички фирми, които се представиха. Много полезна информация. Аз си водих бележки. Много полезно и за нас. И един куп идеи, дано да не съм... Аз нямам презентация, ще ви кажа накратко какво правим ние, какво не правим и какво трябва да се направи. Мисля, че трябва да се направи. Не знам отзад напред, сигурно, ама от идеите, които имам от вас, някои имаше прекрасни презентации на фирмите, които могат много... Така да, мисля, че вие можете много да ни помогнете да направим, както хубаво каза колегата, по-секси микроелектрониката. Защо? Защото наистина... Хората не разбират. Много е секси IT. Какво IT? Много знаят. Web дизайн, какво си има IT, както го казах и в началото, на хартийка да си пише с молива, да си ги пише програмите, като няма микроелектроника. Да си ги пише. Същото е и за комуникациите, същото е няма. Не може без микроелектроника. Но трябва да я направим не така да им се карам, както аз сега се правя в момента, а да я направим наистина интересна забава. Ще молиме за вашата помощ. Ние имаме и средства всъщност по проекта, ако е свързано с този проект. Значи за обучението. Нашите студенти не са безработни, със сигурност. Ама явно са малко, като слушам търсенето, което има, защото това е факултет. Значи първо, тъй като си говорим за микроелектроника конкретно тук, може би беше време да покажа и що е той микроелектроника, що е нано, що е електроника. Добре, но в нашия факултет, факултет по електронна техника и технологии, се подготвят всички видове електроники. От силова до микро и наноелектроника. Ама не са достатъчно. Казвам, нямаме безработни студенти. Моите, за съжаление, аз и в Френския факултет нам преподавал. Нито един не е в България. За огромно мое съжаление. За това аз въртя случа, тук може да си говорим за подготовка на кадри. Аз обаче много искам заедно да работим за повече инвестиции в страната, за да са и по-високи, те що се минават студентите. Да, има работа, виждаме, само че май заплатите са доста по-високи нататък. Така че да има повече инвестиции, ма не само чужди инвестиции, ами парите, които са в страната, също да се инвестират правилно. Във връзка с образованието също така. Те не стигат студентите, ама заплаща на глава там, на какво беше, на студент, на нещо си, преди и е така една бройка. Имаше рейтинг. Не ми отпадна рейтинга при предишното правителство. Вече няма и рейтинг. Е, така се раздават парите, има нужда, няма нужда. Това, че ние имахме най-високия рейтинг в тези в специалности, никой не го интересува. Аз не казвам, че сме най-добрите. За съжаление, сме единствени. Малко се учи, то не е микроелектроника, повече е силова електроника в ТЕО Варна. Малко в ТЕО Габрово, но то не е и микроелектроника. Да не говорим, че когато ние учихме, преподавахме наистина микроелектроника, професор Ильков от това време имаше и чисти стаи даже в университета и студентите си произвеждаха транзистори. Той им е помагал. Така че, макар че има доста инвестиции в висшето образование, но не, те не се ползват и много за студентите. Това също е някакъв наш проблем. Исках да кажа, че не са безработни студентите. Да, заплатите им да се повишат. Аз гледам бележките, които съм си водила. Значи ние сме факултета по електроника, които имаме всичките тези специалности. Адаптираме се към много сериозно, както вие чухте от фирмите, работи много сериозно. Те фирмите ни търсят, защото ние трябва да подготвяме, а ние не сме и в състоянието, и те идват да помагат, нали, идват и така би трябвало да бъде. Идват и те преподават. С Bosch имаме съвместна програма по Embedded System, те имат Bosch Academy, с Melexis имаме. С LEM сътрудничиме сега на 19 октомври.
започват дните на кариерата и така аз окръжавам всички фирми да дойдат и да говорят с студентите. Какво още е важно? Автоматика. Това роботика имаше специалност в автоматика факултета, в който аз съм го завършила всъщност. Нищо, че сега живот съм работила в микроелектрониката. Не знам доколко и какво е нивото в момента. Там нищо не мога да кажа. Какво е нужно? Наистина е нужно и финансиране, и по-добри лаборатории. Професор Видаков се стараеше. Има там лаборатория за повърхностен монтаж, защото ви трябват, нали, SMT специалисти. Чухме го на много места. Мисля, че там трябва доста повече да се преподава също така. Това по-сериозно да се преподава, защото не са много и преподавателите в тази област. Просто ако се смени финансирането, ако се върне рейтинга, може би ще има и по-добре подготвени, а най-вече и сътрудничество с индустрията. Хора от фирмите, не HR и PR, а, нали, специалисти да дойдат и да подготвят бъдещите ни инженери. Другото сътрудничество, което е много важно. Колеж, това също, това дойде всъщност. Тя, пак от една от вашите презентации. Много е важно колеж, професионално, гимназия и университет, тази връзка. Само в нашия в технически университет има, само ние имаме колежи и такива бившите техникуми към училищата. Чудо направи МОН. Хубаво, че се записваме. Надявам се новите министри да мислят по този въпрос. Да правиха чудеса, да ги откъснат. Трябвало по тяхно ръководство да бъде. Е да, ама ние сега имаме и наука, и в колежи, и в университета. Тази връзка е много важна. Значи, наистина, връзката трябва да е... Радвам се, че вие тръгвате от дечицата. Още ни е чак от толкова ниско... То не е ниско, толкова малки дечица. Трудно ще тръгнем, обаче поне с средното професионално образование, висшето и индустрията. Много е важна тази връзка да съществува. Ама то не зависи само и от нас, в интерес на истината. Стана дума, аз ще бъда много по-кратка, обаче, отколкото ми е позволено да говоря. Ако има въпроси, ще се радвам да отговоря. Аз споменах за нещо в проекта, което разработваме. Ние в този проект не сме само инженери, обаче, и там има и други менеджери. Аз самата съм магистър по образователни науки от Холандия. Имаме още колеги, които и работим и по нови методи за преподаване, за което стана дума за... Аз гъвкави умения ги наричам soft skills, ама така. За всичко това, това са новите методи, които ние препоръчваме, които и експериментираме. Всеки казва, ние го знаем. Аз имах среща в МОН с една от там заместник министърките. Тя беше точно на средното образование. Да, ама ние отдавна имаме проектно базирано обучение. Дали е така? И, значи, каква е идеята? Работа в екип. Работа в екип. Аз имах щастието преди там известно време да бъда поканен професор във Франция, в ИНП Гренобъл, където те са и в микроелектрониката ни от най-добрите в Европа. Значи там, но това е законно, това е нормално. Там работата над проекти е групова. Там лабораторните упражнения са групови. Задава въпроса ви, как така? Нали ви оценяваме накрая? Ако един свърши работа, а другите си клатят краката, какво правиме? Те казват, ми това си е техен проблем. Те в бъдеще отиват да работят в екип. Ако искат те да вършат работа на другите, а другите да си почиват, т.е. учиш ги на много неща, но време, но това у нас не е разрешено. Аз си правя експерименти така с студенти, но това е много важно. Работа в екип, то става чрез съвместно разработване на проекти. Даваш му проект да проектира една схема. Елементарно. Да, ама един отговаря за електрическата симулация, друг отговаря за лейаута, трети отговаря за тестването. И проектът трябва да работи целия. Трети там за верификацията. И проектът трябва да работи и те всичките имат отговорност. Казват, че го има, дано да го има насякъде. Решаване на проблеми, стана дума за това. Ми това е точно, това е пак същото. Ето ти проект. Намери си допълнителна. Не само какво съм те учила. Аз намери си допълнителна литература. Тези методи също много трябва да ги използваме. Аз казвам какво и трябва и ние да направим, защото това нещо с лекциите, без никаква интерактивност и на лабораторни упражнения, които нямахме 2 години. Аз не мисля, че COVID е виновен, политиката е виновна, естествено. Защото ни затвориха, защото дистанционно обучение на инженери няма. Нито на физици, нито на химици. Не може да има. Може да има на информатици, да. Те може да си програмират дистанционно до тук. И сега трябва да наваксваме всички тези пропуски.
Това е, което нахвърлих, ако ви интересува повече. Да, казах ви, че да отговаряме на нуждите на индустрията, се разработи в нашия факултет нова специалност – автомобилна електроника, защото България е специализирана в електрониката, която се прави предимно за автомобилната промишленост. Сензори, връщаме се. Другото нещо, на което аз пак ще се върна за инвестициите в индустрията, чухме прекрасно, както видяхме, блестящи са. Много се радвам, че инвестират в България. Много се радвам, че създават работни места. Прекрасно е на чуждите фирми. Само, че разбрахме, че те всичките са много успели, а българските фирми имат проблем. Затова си мисля, че трябва да се опитаме да си говорим с политиците, които се надявам скоро да имаме такова правителство, и да помогнат както и на чуждите инвестиции, разбира се, да облегчат тяхната работа, така и да се инвестира в микроелектрониката, за да получат достойно заплащане нашите наистина много умни, това е доказано, няма нужда да си говорим пак за всички състезания по света, как нашите деца са на първо място. Не става дума за лека атлетика, там са кенийците. Обаче по информатика, математика, физика, ние сме едни от първите. Нека да ги задържим в България. Благодаря, готова съм за въпроси, защото да ви представям учебни програми, няма ли ще ви интересно нещо. Тук сме за практически решения. Ако не, накрая може всички една дискусия да направим, ако искате. Разбира се. Понеже професор Цанова спомена нещо, ще си позволя за две минутки да ви кажа нещо от историята. Спомена професор Филипов и неговата теза. Студент не с стипендия, а с заплата. Тоест в нашата катедра действително студентите работеха. Тоест те бяха на заплата. И като коментар, аз започнах като инженер с 105 лева, а студентите, които на машинката работеха, произвеждаха схемите, си изкарваха по 150-180. Купона беше в стола 30 стотинки, киното беше 20 стотинки. Но тези хора знаеха. И аз съм виждал там истински студенти, които стои на микроскопа и плаче, защото трябва да се изпълни нормата. Значи, ето, това е истинското обучение. И 1989 година обема на производството беше 100 000 на месец с студенти. Значи, плюсовите, минусите, няма ги коментари. Имахме си много неща за дялкани и така нататък, но това е факта. Сигурно десетки видови схеми в хиляди бройки. И студентите пипаха с ръцете си. Само да обясня за какво говори професор Виликов. Това беше един затворен цикъл, научна лаборатория. Тогава се казваше ВМИ и Ленин. Няма значение как се казва, но беше научна лаборатория, катедра и малка мощност. И така студентите, които обучавахме, можехме, разработвахме научните, там правихме хибридни диаграмни схеми и така нататък. Студентите ги на три смени се работеше по едно време. И произвеждахме дори в университета. Сега, после има едни, както и да няма да коментирам другите малки мощности, да ги създадоха и така нататък. Това е също нещо, към което хич не е зле да се върне. Мисля, че се получи прекрасно, защото от една страна чухме, че хората трябва да се обучават най-малко 3 години след като излязат от университета. От друга страна чуваме, че заплатите са ниски, началните, и именно целта на този проект е до такава степен да формира продукцията, която излиза от учебните заведения, че да получават веднага някакво по-достойно възнаграждение. Всички сме се сблъскали тук, предполагам, с изключение на учениците, с това, че завършваме и те първа започваме да се учим. Аз също като студент съм работил и също си изкарвах не лоши пари, между другото, по същото време, което споделиха хората. Но това... След това работих в завод Средец, който имаше собствен техникум на територията на завода. И така нататък. Нали? Влизаме в друга тема. В момента. Благодаря. Това са добри практики. Просто сетих се нещо, което си бях и отбелязала, за което стана дума, за във връзка с работите. Ами кръжоците, ето пак Страсмон трябва да се учебните програми. Кръжоците бяха нещо прекрасно. Имала фирмите правят отделно някакви техни програми.
лаборатории. Ми ето, тия STEM, дано нещо сериозно да стане, а не е само някой да усвои пари. Дано. Благодаря. И аз. Доцент Пламен Цанков, Технически университет Габрово, заповядайте. Уважаеми господин Илиев, уважаеми организатори на събитието, благодаря за възможността да представя нашето мнение от страна на образованието по темата микроелектроника. Озаглавил съм презентацията «Обучение и научни изследвания в областта на електрониката в Техническия университет Габрово». Ще се опитам да направя уточнения и там, където имаме малко по микроелектроника. Първо ще започна с едно малко представяне на град Габрово, тъй като вероятно не сте обърнали внимание на някои наши успехи от последните години. През 2021 година град Габрово получи европейска награда Зелен лист, Green Leaf, което е изключително авторитетна награда. И по-долу, в началото на тази година, бяхме включени в един изключително авторитетен списък на 100-те града в Европейския съюз, които са избрани да станат климатично неутрални до 2030 година. Габрово и София са българските градове, които са включени в този списък. Всъщност това, което в дясната част на слайда съм показал, е една от причините за успехите, които имаме в региона. Това е интересната регионално-инновационна екосистема, която сме създали заедно с общината и местната индустрия, по-добре да кажа, вместо бизнес, беше направена една поправка на тази дума, която местна индустрия прави нещо, което е доста интересно и дори беше обърнато внимание от Европейската комисия на този факт преди няколко години, че ние имаме над 50% от брутния вътрешен продукт на областта от индустрия, което е ненормално високо число за България, дори и за много региони в Европейския съюз. Благодарение на тази иновационна екосистема, тази година нашият университет беше включен в една европейска мрежа, но на иновативни висши учебни заведения, в която има само два български университета. Тя е под крилото на еврокомисар Мария Габриел, която посети нашия технологичен парк, за който по-късно ще поговоря. И след като бяхме включени в тази мрежа, бяхме поканени пред участниците в Испания да представим как точно изглежда нашата иновационна екосистема, включваща община, университет и индустрия. Кратко за нашия университет, един от трите технически университета в България. Имаме три факултета. Извинявайте, тук не виждам къде точно е. Съответно, няма да им чета имената. Технически колеж в Ловеч, департамент за езиково и специализирано обучение. И това, с което и на което ще се върна по-късно, е появата на технологичния парк на Техническия университет Габрово. От тук ще продължа малко повече да говоря и за факултет електротехника и електроника, където се намират специалностите, които са в областта на електрониката и там, където докосваме микроелектрониката. В направлението електротехника, електроника и автоматика имаме три специалности. Автоматика, роботика, компютърно управляващи системи, електроенергетика, електрообзавеждане и съм удебелил промишлена и автомобилна електроника. В момента е основната бакалавърска специалност. Попитах колегите, тъй като макар, че съм специалист по електроснабдяване, така зная, че не сме много силни в микроелектрониката, но все пак какво се изучава. Това, което ми споделиха колегите, е, че в учебните планове на две от тези специалности всъщност се изучава и се провеждат лабораторни упражнения с
този език VHDL за хардуерно описание, което споделиха, че би могло да се използва и за проектиране на архитектура на, в микроелектрониката, така че мисля, че са запазени едни традиции в обучението в тази област, основно на катедра електроника, в която, искам да обърна внимание, имаме 4 акредитирани докторски програми в областта на електрониката. Едната от тях се нарича микроелектроника. Също има квантова и оптоелектроника, електронизация и индустриална електроника. Преминавам към това, което ви подчертах в структурата. Това е, може би, най-същественото, с което се гордее нашият университет в последните години. Това е откритият в края на 2020 година технологичен парк, който, първо да кажа, че няма нищо общо с София Тех парк. Нашият технологичен парк всъщност се състои само от лаборатории, които обслужват директно бизнеса и съответно по-активните научни колективи в нашия университет. Оборудването е на 18, ви обръщам внимание, високотехнологично оборудване лаборатории, като те обединяват научно-изследователска инфраструктура от 4 големи проекта по програма наука и образование за интелигентен растеж. Това са 3 центъра за компетентност и 1 център за върхови постижения. Ние сме водеща организация на един от тези центрове за компетентност, което се среща изключително рядко в България, в провинцията. Обърнаха ни внимание самите журналисти на откриването. Нарекоха, че това е първият извън столичен технологичен парк, като думичка. Тук се извинявам за слайда на английски език, но не можах да намеря бързо на български език. Това са големи проекти с партньорства. В случая смея да кажа, че в този център за компетентност, интелигентни мехатронни еко- и енергоспестяващи системи и технологии, на който ние сме водеща организация, имаме изключително интересен колектив. Партньори са ни другите два технически университета, факултета по химия и фармация на Софийския университет, 2 института от Българска академия на науките, така че имаме доста добри възможности за обмен всъщност на научна информация и кадри, също и за съвместно ползване на лабораториите в рамките на тези центрове за компетентност. Немалък е и списъкът с нашите асоциирани бизнес партньори. Някои от тях са всъщност камари и клъстери, за тях всъщност стоят още по-голям брой фирми. Кратичко ще обърна внимание само на някои лабораторни комплекси от технологичния парк, които са свързани с електрониката. Това е лабораторния комплекс енергоспестяващи системи и технологии за проектиране и производство на високотехнологични продукти. Въобще тук са изборени, за да спестя време, няма да ги изчитам всичките. Долу съм маркирал, че има лабораторен комплекс електроника и сензорика, като в този лабораторен комплекс има 2 лаборатории с наименования микроелектронни и микропроцесорни устройства и системи и сензори и сензорни системи, като съответно е написано и какви са дейностите, които се извършват в тези лаборатории. Тук съм показал един списък на оборудването, което е налично в тази лаборатория за сензори и сензорни системи. Тук бих казал, че тя е една от интересните лаборатории като активност, свързана с един стартъп покрай нашия технологичен парк, габровска фирма, която разработва облачно ориентирана станция за
контрол на качеството на въздуха. Забелязал съм, тъй като им е отворена картата, че има доста такива устройства на тази фирма в София и това е произведено в Габрово, нали, с съдействието на технологичния парк. Това е друга лаборатория в технологичния парк, свързана с катедра електроника. Тук наскоро имаше докторант, който изследваше пиезоелектричния ефект като възможност за съставане на енерджи харвестъри, така наречени. Друг лабораторен комплекс, свързан отново с електрониката, в който има 6 лаборатории, но тук съм маркирал само 2 от наименуванията, 2 от лабораториите, разработване на екоенергоспестяващи безконтактни предаватели на електрическа енергия и разработване на методи и средства за решаване на енергийни и инфраструктурни проблеми, свързани с масовата електромобилност. Колективите, които създадоха тези лаборатории в технологичния парк, отчетоха един доста успешен проект по 7-ма рамкова програма на Европейската комисия за разработка на система за безконтактно зареждане на електромобили. И в момента колегите продължават в тази област да работят активно. Това е част от оборудването на тези две лаборатории, които са в този лабораторен комплекс. И тук ще покажа кратко 2 от лабораториите, на които се намират в нашия технологичен парк и са част от Център за компетентност квантова комуникация и интелигентни системи за сигурност и управление на риска, по който ние сме партньори, но в една от тези лаборатории има доста интересни устройства, свързани с електрониката. Не знам дали правилно ще я кажа, нали, машина за лазерно запояване на платки, уред за стрес тестове на електронни елементи, на температура, влажност и така нататък, които би могло да бъдат интересни. И на последния слайд с благодарността за вниманието, всъщност искам да ви покажа отново основната сграда на нашия технологичен парк. Беше открита в много трудни времена на тежък COVID в края на 2020 година и всъщност доста малко хора знаят за тази инфраструктура. Отправям покана към всеки от вас, който желая да я посети. Освен в тази област, която кратичко показах с електрониката, има доста интересни лаборатории, свързани с мехатрониката и чистите технологии. Примерно 5 вида имаме фотоволтични електроцентрали на покрива с системи за мониторинг, водещи лаборатории по електронно лъчево заваряване във вакуум. Знам, че имаме най-добрата апаратура, най-добрата светлотехническа лаборатория с гониофотометър и спектрорадиометър. И въобще няколко от лабораториите и въобще така от този ранг проекти за центрове за компетентност, идеята е да бъде водещо оборудването за страната и региона. Благодаря за вниманието. Благодаря, доцент Цанков. Благодаря както за презентацията, така и за това, че си направихте труда да дойдете от Габрово за нас и да попитам дали може на 5 ноември преди обяд да дойдем да видим това, което току-що ни поканихте. Ще трябва да си погледна календара. Изкушавам се да кажа да, само да не се окаже, че някой друг да трябва да ви посреща вместо мен. На 4 и на 5 ноември ще имаме консорциум среща на Enterprise Europe Network. Това е най-голямата мрежа, не само в Европа, в целия свят, за подпомагане дейността на фирмите. И сигурен съм, че една голяма част от колегите, които сме в този консорциум, ще проявят интерес да видим техпарка. Благодаря. Радвам се, че успях да ви заинтригувам и ще направя всичко възможно. Мехатроника Габрово ни е домакин. О, чудесно, да, госпожа Хинкова. Точно тя. Да. Добре. Благодаря. Да, моля. Въпроси?
Просто се заинтригувах от техническия парк. Може би това е практика, но аз нали, за първи път виждам такъв пример към университет. Просто ми е интересно, казахте, че там се правят проекти за външни страни. Показахте и партньорствата на партньорите на техническия, технологичния парк, извинявайте. А как студентите допринасят в тези проекти или организацията е по-различна? Как допринасят? Аз мисля, че за студентите от впечатленията, които имам в последните две години, е един голям късмет, че имат възможност въобще да се обучават в толкова високотехнологични лаборатории. И всъщност бих казал, че най-добрите дипломни работи и дисертационни трудове, които в момента се разработват от младите инженери в нашия университет, всъщност са резултат от работа в тези лаборатории. За самите нас също е голямо удоволствие, като учени, да имаме възможност с техника на такова ниво да работим. Благодаря. Други въпроси? Здравейте. Аз имам един въпрос, тъй като споменахте, че оборудването и цяла техниката в тези лаборатории е много високо ниво. Ще споделям опит от моето образование, където в Техническия университет София бяха докарали синтероващи машини, фрези, космически кораби, нали, много модерни, но съжаление ние студентите ги видяхме само нали, на външен вид. И генерално самите учебни програми все още не бяха адаптирани за използването на такива неща. Искам да опитам, вие в тази борба с МОН и като цяло с тези неща, успявате ли да направите някакъв пробив и съответно да адаптирате учебните програми да са в такт с времето, каквото и оборудването в тези лаборатории? Моля всеки, който взима думата, да си представя. Аз поздравявам от Хайкат колегата. Сега, по отношение на учебните планове, в последните години, според изискванията на Националната агенция за оценяване и акредитация, ние сме длъжни да каним представители на индустрията в съответната област и е факт, че на съответните катедрени съвети и по-горни, на които се утвърждават тези учебни планове, присъстват лично или ръководители, или главни инженери на подобни предприятия. И това нещо се документира, дори се представя в съответната комисия. Така че се надявам, че всъщност нашите учебни планове отговарят на изискванията на бизнеса, поне в региона Северна, Южна, Централна България, в който ние се намираме. Иначе аз ще си позволя, ако може кратко, като отговор, може би коментар на нещо от преди малко, за това как студентите да бъдат по-близо до бизнеса, евентуално да работят. Мисля, че в това отношение нашият университет е един добър пример, тъй като във всички специалности, които имаме в факултетите, може би с много малки изключения, ние предлагаме заточно обучение, което е на ръба на финансовата рентабилност, обаче всъщност е много удобно за индустрията и за бизнеса, тъй като съответно студентите остават много по-близо до работното си място. Предлагаме и тъй нареченото бизнес-ориентирано обучение, което е форма на дуално обучение, в което буквално групи с работници от съответните фирми с един тристранен договор всъщност са студенти в отделни наши специалности. Имаме такива групи, например, в АЕЦ Козлодуй, имаме в Стара Загора, в Панагюрище, в Велико Търново и така нататък по отделни всъщност специалности. И трябва да ви кажа, че резултатите въобще от задочното и бизнес-ориентираното обучение са доста интересни и много по-високи, защото едните директно ги контролира работодателя, тъй като някой път сме и на тяхна територия, а другите са много по-мотивирани и по-малко имат време да губят и да пробват дали ще успеят да го вземат изпита без учене.
И средният им успех във всяка една от специалностите на задочното и бизнес-ориентираното е с около единица по-висок от този на редовното обучение, които са доста демотивирани. Извинявам се, ако съм бил дълъг, ама имаше такъв коментар по-рано. Да, благодаря още веднъж. В сериозно посрочие сме вече. Така че сега ще има нещо, което ще бъде разведряващо малко за аудиторията. Като казвам сериозно просрочие, аз се надявам, че ви е интересно, тъй като поне не виждам някой до сега да е напуснал залата. Ние, когато коментирахме организационната част, аз предложих музикалните колони да се раздават на тръгване, тези, които са останали до края, като стимул. Обаче колегите, които имаха друго виждане, надделяха. Така, значи, сега частно основно училище Томас Едисън, вие предполагам сте Георги Германов. Точно така. Имате думата. Да, аз съм Георги Германов от ЧОУ Томас Едисън. Преподавам там дялове физика, математика и роботика. Роботиката ни е извънкласно занимание в случая. Като абсолютно нормално след двата големи технически университета идваме и ние с основното образование. Днес ще ви разкажа малко повече за това какво правим. Имаме и детска градина, между другото. Какво правим от детската градина до 7 клас и защо ние запалваме децата след това да идват при вас. Ще правя сравнение през цялото време с едно обикновено училище държавно и нашето. Като започнем от детската градина, ние предлагаме занимания, които са свързани с малки детски роботи и по този начин запалваме самите деца след това, когато са в училище, да се поинтересуват какво е това нещо робот. След това влизаме в графата 1-4 клас, където децата започват да правят лего роботи. Като започнат да правят тия лего роботи, каква е целта? Целта на лего роботиката е да развият финната моторика и основите на програмирането. Какво е if, какво е else и така нататък. Щом проумеят основите на програмирането от 1-4 клас, след това влизаме в графата 5-7. Някой от вас запознат ли е детайлно с програмата между 5-7 клас на учениците, примерно по физика или по домашен бит и техника, както беше преди? Сега е... Някой запознат ли е? Вече не. Едно време учихме да дава. Какво се получава? Дават се страшно много пари за 3D принтери. Ардуинота, платки, Raspberry Pi, повярвайте ми, STEM центровете са страшно оборудвани. Ноу-хау има, няма самото знание. Преподавателите не знаят как да използват 3D принтерите. Когато един преподавател не може да използва 3D принтер, не може да моделира на 3D каквото и да е, той не може да покаже на самите ученици как да го направят. Когато ученикът не знае как да използва, когато преподавателят не знае как да използва 3D принтер, няма как да обясни на ученика. Следователно, ученика няма как да го използва. И какво се случва с STEM центъра? В най-добрия вариант, ако той не е под ключ постоянно, пускат се децата и се използват като обновени класни стаи. Други въпроси? Благодаря още веднъж. Наистина беше освежаващо. Хубаво беше да знаем какво се случва и на по-началните нива в процеса. Сега каня тук един цял отбор от Пловдивската гимназия за електроника и електротехника. Елена Денчиска, Любомира Вълкова, Димитър Мешев, Мартин Динов, Кристиян Желясков, ако не съм сбъркал. Заповядайте, и двата микрофона ще ви дам сега, за да ви е по-лесно, но после единия ще си го взема. Благодаря, господин Илиев. Благодаря за поканата и всички благодарим за интересните неща, които чухме днес.
Казвам се Елена Денчиска и заедно с екипа, който господин Илиев представи, ще покажем професионална гимназия по електротехника и електроника, град Пловдив, в света на микроелектрониката. Гимназията ни е с 60 годишна история. В началото е била планирана като техникум, в който да се изучават електротехнически специалности, но с оглед регионалното развитие на град Пловдив се налага и специалността слаботокова електропромишленост. Нататък във времето се предлагат и специалностите промишлена електроника, електронно-изчислителна техника, микропроцесорна техника и други, за които ще представим днес. Професионална гимназия по електротехника и електроника, иновативно училище, училище посланник на Европейския парламент, в което се обучават над 1090 ученици в дневна, дуална и самостоятелна форма. Дуалната форма на обучение въведохме през 2018 година, като към момента обучаваме по специалностите електрообзавеждане на производството, автоматизация на непрекъснати производства, микропроцесорна техника и от тази година компютърни мрежи. Партньорите, които помагат за обучението на нашите ученици, са Електроразпределение Юг, АББ България, Schneider Electric, BTL, Sensata, Maxcom, Engineering, Mondi Стамбулийски и логистичен център Kaufland. Учениците от дневна форма на обучение провеждат производствената си практика в реална работна среда в над 90 фирми, като пример ще покажа тази година 444 ученици от 10 и 11 клас бяха разпределени в 92 фирми, а 30 от тях проведоха двуседмичната си производствена практика в Лайпциг, Германия по проект Еразъм Плюс. Дуалното обучение, както и обучението по производствена практика в реална работна среда, изгражда професионални умения и компетенции, които са много полезни на учениците за бъдещата им професионална реализация, както и социални меки умения, които също са много полезни. Като пример ще кажа, всяка една фирма прави интервю с нашите ученици при подбор им, кои да бъдат в съответната фирма на производствена практика. От тук започваме с меките умения. Фирмите са до нас и при изграждане на кабинети за практическо обучение. Доставят ни оборудване, но обръщам внимание на това, което се каза тук, че след като имаме такова оборудване, то се използва, защото нашите учители веднага следват обучения и то подпомогнати от фирмите за работа с това оборудване. Кабинетите не са заключени и се ползват от нашите ученици, за да могат да извършват в тях съответно практическата си дейност по специалностите. Фирмите са до нас, както и висшите учебни заведения, в частност Технически университет Габрово, Технически университет София, филиал Пловдив, Университета за хранителни технологии и представители от фирмите. Заедно с нас създадохме учебни национални изпитни програми, както и типови учебни планове за специалност компютърни мрежи и учебни програми за специалностите микропроцесорна техника и компютърни мрежи. В училище е изграден STEM център, но идеята да участваме в подобен проект беше провокирана от следното. Първо, трябваше да се обучават учениците от професионалната ни гимназия в предмети като музика и изобразително изкуство. Нищо лошо няма в това, но ние искахме да насочим обучението към бъдещите специалности. И в тази посока възникна идеята тези предмети да се превърнат в STEM предмети, които ни беше разрешено чрез нормативните документи. И така в 8-ми клас учениците учат въведение в STEM, в 9-ти клас STEM 1, в 10-ти клас STEM 2. С тази идея стартира и изграждането на STEM центъра, като той е насочен основно към природните науки. Микропроцесорната техника, в частност електрониката и микроелектрониката, се развиват само ако учениците имат добри знания в областта на физиката, химията. Това беше провокиращо центъра да бъде в тази посока изграден.
можете да посетите училище и да го разгледате този център. С бизнеса имаме много интересни съвместни идеи. Клубната дейност също ни подкрепят от бизнеса. Изцяло финансиран, организиран, методически подготвен от бизнеса са клубове, като Аз обичам България. Това е клуб по мехатроника, така го наричат, който фирма АББ стои зад него. Всъщност той е в основата и на подбора на учениците за дуалното обучение, които следва да отидат в последствие при тях. Фирма Монди Стамбулински, имаме клуб по пътя на хартията, имаме и клуб по роботика, който също се подкрепя от бизнеса. Иначе като цяло имаме и много други клубни дейности по занимания от интереси, които се водят от инженери от гимназията ни. Училището е създало съответните условия за качествено професионално образование и обучение по специалности, които госпожа Вълкова ще ви представи. В професионална гимназия по електротехника и електроника учениците се обучават в 6 специалности, 5 от които са пряко свързани с микроелектрониката. Специалност микропроцесорна техника запознава учениците с различни архитектури и структури в микропроцесорните системи на базата на микроконтролери и микропроцесори. Учениците също така разработват различни електронни устройства, в които процесът на проектиране включва както изчисляване подбор на елементи, така и симулация с различен софтуер. Накрая завършва с разработване на графично оригинална печатна платка и имаме възможност както печатни платки да бъдат насищани, така да се използват и универсални платки. Специалност компютърна техника и технологии, учениците редом с професионалните компетенции, свързани с инсталирането на системен и приложен софтуер, добиват умения и знания за асемблиране и диагностициране на компютърни конфигурации. В специалност компютърни мрежи, учениците освен изграждането на компютърни мрежи, се запознават и с технологиите, свързани с оптичните и мобилните комуникации. Една друга специалност, която също е свързана с микроелектрониката, макар и на начален етап, това е автоматизация на непрекъснати производства, и учениците редом с фундаменталните науки като електротехника, аналогова, цифрова, схемотехника се запознават с програмируемите логически контролери и микропроцесорни управляващи системи. И накрая, но не на последно място, една нова специалност – приложно програмиране, в която учениците се запознават с хардуерен дизайн, изкуствен интелект, роботика и киберсигурност. Смело бихме могли да кажем, че специалностите, които се изучават в професионална гимназия по електротехника и електроника, са в синергична връзка с една от най-динамично развиващите се индустрии, електрониката и в частност микроелектрониката. И сега нека да дадем думата на нашите възпитаници. Кристиан. Здравейте, аз съм Кристиан. Интересът ми към електрониката започва още преди гимназиалния етап. Наистина интересът ми се прояви в 9-ти клас, където вече започнах да уча електроника като часове по практика и часове по електроника. Със всеки от тези часове нарастваше все повече желаното ми да работя с електроника и с електронни елементи. Така стигнахме до участието ми в клуба по, по роботика, извинявам се. Където се научихме да работим с неща като 3D принтери, Arduino и Raspberry Pi. На края на 11-ти клас ни беше поставено предизвикателството да изработим устройство, устройство с документация, устройство с корпус, наистина завършен продукт. Аз и един мой съученик направихме калкулатор, захранен от Atmega 328P. Корпусът му беше изработен в STEM центъра на 3D принтерите в училище. Документацията беше изработена от нас, платката е изработена също от нас. Лятото след 11-ти клас се участва в програма Erasm в Германия. Там направихме ето тази смарт хоум инсталация с Raspberry Pi и допълнително обогатихме знанията си в сферата на микроелектрониката. Като в момента работя по дипломния си проект, с който ще завърша 12-ти клас. Надявам се успешно. За бъдещето имах много варианти пред мене. Мислил съм за извън България, за в Технически университет София,
В крайна сметка избрах факултета по електроника. Надявам се изборът ми да е бил правилен, но само времето ще покаже. И искам да поканя Мартин да разкаже своята история. Благодаря, Кристиан. Така, съм Мартин Динов. Като Кристиан, последна година в нашата професионална гимназия по електротехника и електроника, специално с микропроцесорна техника. Моят интерес към електрониката започна още от по-малка възраст, обаче по-конкретизирана към компютърните технологии. Като исках да си отговоря на два въпроса, какво е това персонален компютър и съответно как работи той. След като се задълбочих в темата, реших да пробвам да сглобя с мой компютър с помощ от мой братовчет, който се занимаваше с това. И след постигането на тази цел, моят интерес се превърна вече към хоби, което започнах да изучавам повече усилено в 6 и 7 клас, което ме доведе на мисълта, че искам да разбера как работят самите компоненти, които изграждат самите части на един компютър, а именно, например, резистори, кондензатори, транзистори. Затова се насочих към нашата гимназия със специалност микропроцесорна техника. До сега моето обучение смея да твърдя, че е било наистина успешно, като смятам, че съм много добре подготвен както теоретично, така и практически, защото моите учители са ми дали възможността да се развивам по различни начини, чрез решаване на различни схемни решения, провокиране на проектантско мислене. Съответно, са ми дали възможността да участвам в различни състезания, да покажа себе си, като и аз бях част от проекта Erasmus Plus. Също така тази година ще бъда част и от състезанието SuperSTEM. И като цяло голямата възможност да участвам вече в производствения процес на една фирма, която смятам, че обогатява нашият опит значително. След като ни бяха затворили по принцип по COVID-а и трябваше да учим онлайн, след като се върнахме и започнахме нашето лятно обучение в фирмите, мисля, че ни даде един тласък и още повече ни вдъхнови да се развиваме в тази тема, в тази сфера на обучение. Като цяло, моите бъдещи планове също са да продължа своето обучение в професионален характер в областта на електрониката, в частност микроелектрониката, като възнамерявам аз да кандидатствам за Техническия университет София. Така, сега, Кристиан, заповядай. Димитър. Да, няма проблем. Здравейте, аз съм Димитър Мешев, възпитаник на професионалната гимназия и вече настоящ студент в ФЕД, в Техническия университет София, специално с електроника, и ще ви представя бъдещето, т.е. следващата стъпка, която на тях им предстои и която аз в момента изживявам с много голямо удовлетворение. Но първо ще ви покажа какво ми даде гимназията преди да отлетя. Участие в много инициативи. Това, което на мен ми даде погледа на микроелектрониката и на електрониката и на всичко свързано с областта, в която обучава гимназията, т.е. форматите, в които съм участвал, една част от тях са младежко-техническо творчество Горна Оряховица са няколко пъти. Аз мога тук и сега в град Девин, мога и зная как много добър формат. Малко по-хуманитарно насочен програма за училища, посланици на Европейския парламент, STEM България и най-различни конференции, които не искам да ви доскочая с имената. И това, което аз искам да ви покажа, е едно от моите постижения, благодарение на професионалната гимназия и на ентусиазма ми, с които аз се гордея много. Това е един от проектите ми, в който участвах в младежкото техническо творчество град Горна Оряховица последната година, 2021. Това е проектът ми кондуктометър за измерване проводимостта на нехомогенни материали, с който вече имам публикувана публикация в JHET, заедно с моя ръководител доктор Иван Топалов. И за това искам да кажа, че точно тази дейност, която дава възможност на учениците от рано да се докоснат не само до производствения процес, до фирмите, но и до форматите от такъв тип, в които се изисква не само работа в екип, но и говорене пред публика и много други качества, които ги подготвят за реалната среда, която ги очаква, и на мен ми даде много, и за това съм много, много щастлив за това.
Пътя до сега. Както казах, възпитаник на професионална гимназия по електротехника и електроника град Пловдив, но нека се върнем малко по-назад. Там, където семенцето, което ми даде, ми даде всичко това, което имам днес, това е в по-ранните ми години. Както се спомена по-рано, точно 5-6 клас, по това време брат ми, по-големият брат, беше, той се обучаваше в гимназията и аз чисто от интерес да погледна в неговите тетрадки, в неговите учебници и така точно в този момент се пося семенцето на познанието и на това да обичам електрониката и всички свързани науки, свързани с нея и така реших моето последващо обучение да е в професионалната гимназия, което отново, както ви казах, с инициативи, прекрасно управление относно свързано с ръководството на гимназията и преподавателите. Това на мен ме тласна да избера Техническия университет София и да си остана в България, защото и аз имах възможности да излезна, но за мен това е най-важното, защото огъня си гори на мястото, корена си търси, си търси мястото. Очаквам 2025 година да бъде успешен завършик за моето висше образование. В момента съм втора година. Има още доста време, но това не пречи да мечтая. Мечтите са безплатни. Необятното бъдеще. Необятното бъдеще, аз се надявам. Това е целият ентусиазъм и към науките. Това съм любознателен и моята любопитност да продължат. Да са с такава сила и с такъв интензитет, с които са в момента, да ми помогнат да избера правилното решение на проблема, как ще се реализирам в бъдеще и начина по който аз ще оставя следа в света, на света. И защо микроелектрониката? Защо микроелектрониката? Защото тя е една много интересна наука. И само да спомена като допълнение от миналите слайдове, това не ми попречи, че аз съм специално с компютърни мрежи в професионалната гимназия. Това да имам интерес към тази наука и наистина да имам много, много голям passion, ще кажа чуждицата, към това да изследвам, да се обучавам и да обучавам други хора. Защо? Тя е наука, която виждаме как с много бързи темпове влиза в нашето ежедневие. Няма да давам примери, защото е очевадно, но според мен дори навсякъде другаде, където тя не е интегрирана толкова по-добре, тя ще бъде една основа, с която инженерите по микроелектроника, по електроника и други ще подкрепят света, бъдещите професии, развитието на нашата държава, най-вече и на всички около нас. Затова благодарим за вниманието и ако има въпроси към нас, ще се радвам. Благодаря на професионалната гимназия за три неща. За това представяне, за това, че направихте труда да дойдете до София и за това, че доведахте тези енергизиращи младежи. Когато проектирахме това събитие, ние много искахме да има повече ученици и студенти, по ред причини това не се случи. И както виждате, на вас дадахме най-много време. Дори и само заради тях. Да, ако някакви коментари има. Добре, благодаря ви. Благодарим. Сега най-накрая, но не и по важност, фирма HiCAT, също от Пловдив, също така един сериозен екип, или само вие ще бъдете? Само аз ще бъда. Добре, благодаря ви. И те само мъже. Не, всъщност ми хареса. Имаше и няколко дами, основната дама. Хареса ми, защото това означава по-малко време. Да, всички са гладни и аз се надявам да запомните HiCAT Академия и Академия за инженери. Ама дистанционното ми трябва да си сменям тук. Това съм аз. Марияна Бандова. Всички показваха тук някакви чипове, платки, работи, микроелектроника. Обаче наистина в основата на всичко стои човешкия фактор. И човешкият фактор е този, който пали младите хора от началото, като преподавател, професор
да ни... Славка. Професор Славка. И майка ми е. И майка ми е Славка. Да. И майка ми е Славка, никога няма да ви забравя, няма страшно. Тези хора наистина палят душата на младите хора да се запишат и да учат и да продължават напред. Аз съответно съм човешки ресурси, 15 години работя в сферата на човешките ресурси и в Хайката Инфотех се занимавам с координатор съм на обученията. Темите, които в презентацията, и понеже знам, че малко сте гладни и бързаме, ще гледам малко по-бързо да приключа. Това са предизвикателствата пред всички нас, нашата визия и цели и решенията, които предлагаме. Преди да ви разкажа обаче за HiCAD Академия, искам да ви кажа две неща. Какво е HiCAD? HiCAD е родена 2006 година, първо като HiCAD Engineering, където се занимава с развойни проекти и проектиране на инженерни проекти такива. А HiCAD Infotech 2009 година е създадена и е основен представител на Dassault Systèmes за България. Някои от вас може би знае, че Dassault Systèmes са CAD, CAM, CAE и PLM проектиране се занимават и софтуерно инженерство. И понеже HiCAD Академия е родена много по-късно, след COVID-а, около 21-а година, на базата на 14 години опит, които тези две фирми са създали за, в софтуерното обучение за инженери. HiCAD Академия е една платформа, в която ние даваме допълващи ключови компетенции с цел успешна реализация. И какво предоставяме на хората? Това са достъпни обучения, придобиване на дигитални умения, практическа подготовка и кариерни възможности. Що го правим? Защото бизнеса или индустрията някак си трябва да се срещне с университетите. Е, това сме ние. Правим един мост между университетите и индустрията, за да поведем младите кадри от университетите към бизнеса, така че те да могат много по-бързо да си намерят работа и да получат тази квалификация, която им е необходима. Какви са предизвикателствата пред работодателите, свързани с кадрите? Ами аз засегнах някои от тях. Това е липсата на комбинирани познания между различните технически дисциплини, ниска степен на адаптация към тенденциите в индустрията и практическата подготовка. Отсъствие на умения за употреба на основни инженерни софтуери и липса на умения, свързани с организацията на инженерния процес. Що ги изчетах, защото да не забравя нещо. Наистина, в крайна сметка, с това, което се срещнахме, е, че наистина излизат от университетите подготвени кадри. Обаче индустрията иска специфични кадри. И някак си трябва или те сами да си ги обучат, или някой да им даде малко повече, т.е. на тласък или вътре да влезе в самите организации, да проведе тези обучения, за да се случат нещата в крайна сметка. Нашата визия е да подпомагаме младите таланти да намерят своята бъдеща професия чрез достъп до търсените от индустрията познания и компетенции, а изградените специалисти да се преквалифицират или да получат допълнителни компетенции, така че да са конкурентни на пазара на труда, защото софтуерите, технологиите с всяка година стават все по-нови и нови и се изисква наистина да се преквалифицират и продължават да се обучават. Нашите цели, какви са? Ми всички имат цели, ние имаме цели и мечти и това са до 2025 година да се превърнем в основен партньор на индустрията за допълващи компетенции и да помагаме на университетите за по-бързата им адаптация. Какво предлагаме? Предлагаме конкретни решения и конкретните решения са свързани с различните инженерни сфери и
специалистите, които трябва да се обучават в организацията на работата и информацията на технологиите. Фокусираме се в обучението, което да дава все по-бързо знания, умения и практически знания. Защото всъщност на индустрията са и необходими практически, а не теоретически знания. Следваме 4 принципа. Актуалност, практична насоченост, съвместимост и световни стандарти. Какви са обученията в нашата платформа? Те са присъствени и онлайн, наложени с времето вече, което последните години се наложи, и са в 4 структури, така оформени като сфери. Това са обучение за конструктори, обучение за производствени инженери, обучение за ръководители на екипи и обучение, аз им казвам, социални умения. Значи, меки умения, малко да, нали, но социалните умения е как да контактуваш с хората. В времето на технологиите станахме по-отчуждени. Наистина ни трябва емоционална интелигентност, бързо работа в екип и бързо решаване на проблеми. Да, това се учи и е хубаво наистина тези социални умения да ги придобиваме. Какви са ни преподавателите? Това са преподавателите. Наистина ние работим с всички университети. Това, за което искам много набързо да ви разкажа, е 3D Experience лабораториите, които сме направили в някои от университетите в България. Значи, един университет е Пловдивския технически университет София, филиал Пловдив, точно. Там имаме изградена 3D Experience лаборатория, заедно и с помощта на бизнеса на Липхер. Една такава имаме в ВТИО в София, 3D Experience лаборатория, още една в Ангел Кънчев и една в Аграрния университет. Имаме план за Габровския университет да създадем такава 3D Experience лаборатория и всъщност там се обучават студентите да програмират CAD програмиране, т.е. което е много хубаво и освен, че са от техническите университети нашите преподаватели, са и специалисти от индустрията с признат опит. Стремим се непрекъснато да създаваме нови обучителни блокове, както и да ги актуализираме и да посрещнат нуждите на индустрията. Академията всъщност е и за специалисти, и за студенти, и за хора, които да се преквалифицират. В крайна сметка трябва да посрещнем нуждите не само на студентите, но и на хората, които вече работят в индустрията. Предлагаме, освен това, образователни планове, или това са така наречените надграждащи нива. Изкарваш едно ниво, 1, 2, 3, 4 и продължаваш да растеш нагоре. Тоест, след като минеш един етап на обучение, продължаваш в следващия и така придобиваш повече компетенции. Освен това, предлагаме и за компании, които изискват обучение, обучения, които да са на тяхна територия, а и за университетите, ако имат нужда от обучение на място, предлагаме също такива обучения, които да са с специални условия според изискванията на предприятията. Това, което искам последно да кажа, е, че може би никой така на пръв план не слага демографския фактор. Ако някога университетите имаше по 2-3 потока по 200 човека, сега е по един поток с по 150, да речем, или 50 човека и завършват реално инженери по между 5 и 20 човека. Оттам е голямата липса наистина на кадри и половината наистина от кадрите ни отиват в чужбина, защото наистина са неумни децата. И нека заедно да създаваме бъдещето поколение инженери и то бъде в България. Благодаря ви много и пожелавам на всички хубав ден.
Благодаря на госпожа Бандова. Моля да микрофона. Благодаря на госпожа Бандова. Тя даде един доста по-широк поглед от фокуса, който днес имахме в микроелектрониката. Може би интересен събеседник ще да бъде за Мария Минчева с тази широта на проблематиката. Повдигнахте изключително важни въпроси. Всеки един от който е достоен за отделна конференция. Да. Но така. Последен шанс за въпроси към госпожа Бандова. Нямате ли въпроси? Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря. Пожелавам на всички успешен ден. Благодаря на всички, че останахте до края. Въпреки, че нарушихме графика. Аз съм Зодия Дева и тези, които ме познават...